Здравейте! Днес се намирам в Пловдив, правя опънат таван в баня. Много често ми питат, може ли да се слага опънат таван в баня, може ли да се монтира като цяло и така нататък. Отговарям ви да. Евентуално нищо не трябва да се подготвя с по-грубия таван. Както го има, така и си го оставате. Препоръчително е да вземете да го грунтирате или някаква боя да му дадете, да не пада мръсоти и прах и така нататък. По принцип, за какво става въпроса? По периметра са кови профил, после се опъва платното като цяло. Ако има кружки, лунички, нещо евентуално се сбира, се монтира, като цяло няма проблем изобщо. Всичкото е гъвкаво, може каквото щете, може да се сложи. На този обект ще монтирам като цяло платно светещо. Full Light нарича се. Ще ви покажа после как ще изглежда финалния резултат. По линка в описанието на профила, опънете тавани.